Кажи ми още един път как се чувстваш за мене. Катъбите и са на сироп. Тази есен ще бъде лято. Защото всички ще отидат на почивка. Правилно чух. Само аз. И ти. И всички останали, които са пропуснали. На здраве, Коле! На здраве, Иване! Остана, Коле, оправи ли колата? И само, Иване. Има някакъв проблем с спирачките и не мога да разбера откъде идва. Кирилка, тук имаше безостация, защо не спрямо? Само, майко! Не работят спирачките му! Що не става? Може кажеш да отидем на аквапарк? Давай да правим тикток, да гледат, да знаят. Той! Този без кашчи! Кирилка, мисля, че знам как мога да направим пари. Как му? Пак замириса на война. Ще го фърхам! Ма чакай, аз нищо не съм направил! Да не му направи тиктока! Защо, ма? Защото лятото свърши! Почивката отново в кината от 10 октомври.